Безсмъртен не съм имал възможност много да видя кой как са направили. Само е така някакво стрим, че гледах на Сърконик с трейсера, но адекватно не мога да изкажа. Ай. Още дръва. То не трябва много, между другото. Още 54. Аз нося 11 паци в момента. Значи. Да. 43. И те по земята, мисля, че сме готови. Да. А след това ще правим ли някакви заграждения, някакви свръзки между тия и долу къщата? Звучи ми много скандално, паци. Не знам как да го избърка. Но не е невъзможно. А, само невъзможно. Да, между другото, лъки стрели и да стреляме отгоре също не е лоша идея. То направо с катапулта, баци, трябва да тестваме. А всъщност, да. А с този катапулт как се стреля? Точно, каква е схемата? Какво ти слагаш? Камъни или какво? Камъни и какво? Като цяло може всичко да сложим с мен. Гащи, гащи, примерно. Мога ли да? Мога да сложим канибал, баци, или да замеря с канибали. Баци, трябва да пробваш. Добре, идвате ли с тия шини? Аз доста дърва нацепих. Мисля, че са достатъчно. Съм да разгадая катапулта лучата. Имам съшен. Мойко. Тук от зърцепих всичко. Бисолинито, привет, баци. Бисолини, това беше то от King Size, нали? Да. Къде е шината? Почвам да товаря. А другата шина къде е? Там е, бъд, обаче няма кой да донесе. Идвам. Да пренасяме като жаби. Откъде е строите това, между другото? Аха. Черпиме на вода само. Я вижте, момчета, ще свърчи ли нещо от този катапулт? Чак само да пия вода. Я, стреля. Ама ти виждаш ли ме, бъц? Виждам те, да, съм долу. Добре, стрелям. А, само не стрелям. Нещо се премести, ама не се е изстрелял. О, постана. Аз... Бъц, и попърни. Става, май. Ма е някакво, не знам. Ама, баци, не става, защото отгоре... Ех, майко. Защото отгоре има такова, нали? Да. Не, ма то още не е построено, де факт. Еми, то не е, баци, обаче те се удрат камъните. Как се удрат? Не, в нищото. Камъните се удрат в нищото. Не, виж, не бях помислил за това. Само още катапулти отгоре. Насякъде 340 катапулти ще има. Вие какво направихме? А, лудница. Да чуем гласа, намезива зор да чуем гласа. Опа, катастрофа някаква става тук. Аре! Откъде, откъде? Идват изроди ли? Ела, ела.
Чакайте, аз троя, те ме убиха, бе. Абе, не ти казвай, че са толкова много, бе. Аз просто си строя. Останаме, че... Аз умрях. Чето ме изядаха, яко. Идвам. Да, аз направо почвам от начало. Ники, какво става тук? Здрасти, ме, брат. Събираме се. Ма ви двамата ли сте там? Да. Момчета тук са към 10 или 11 канибал. Еми идва. Как да го направя? Не знам, идва. Това е това лудница. Почка обаче да се бият помежду си, което е добре, само че... Знам, аз съм на много малко кръв и на много гладен. Трябва да стигна до месаците. Замахват ми много. Бацате под мина тук и ни капини. Те добре ли са? Ало е Вера, момчета. Ало е Вера. Събирам. Тук е пълно направо с Ало е Вера. Така че Вох си прави го. Баци, как да го направя? Ти са толкова много. Успяваш ли да ги правиш, баци, или не? Не. Чакам ги да се убият помежду си, баци. Това е единствената тактика. И той ние след малко ще дойме. Аз пътувам. Май са разрушили, а не. Само няма да решат, баци, защото се обаждам на полицията. Канибалската полиция. Момчета, аз събрах сумата и билки, между другото, за... Ти съм във водата. Не мога да ме барна във водата, момчета. Така ли става? Аз си идвам. Трябва обаче първо да мина през храната, защото иначе умирам. Къде е това? Край, момчета, умирам. О, не, умирам пак. Баци се взива водата. Къде ни е храната? Къде е това с мизетата? А, ето го. Лели си измри. Гледай, някаква ширина фърчи. Добре. Сега трябва трупа да си взема. Добре, идвам, момчета. Бързо, бързо, бързо. Събрал съм Ало е Вера и други билки, жълт кантарион, мащерка и... Сигурно ли, баци? Всичко съм събрал. Ники билкара ли, баци? Ела тук, т.е. с някакви дискове по врата. И я умири с тия дискове, брат. Че само тук някой да ме удари. Момчета, връщаме ли си в играта? Тук ги режа аз. Ела тук, бе. Куц. И с фенера го убивам. С фенера ги довършвам. Не, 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 не така, момчета. Няма страшно, бе, бъц. На водата съм. Ела тук, бе. Брат. Всичко налет ли? Мале, уважаеми зрители, вижте за какво става въпрос. О, някога още квичи, бе. Къде? А Ники къде е, между другото? Ники, къде си? При вас съм вече. Можам да се спрямам аз. Добре, тук има някаква ширина, която е в космос. Дишат ми във врата, момчета, и не ми харесва това нещо. Не, пусни, бе. Дайте ми да помагам, Ники. Ти къде си? Не, бац, няма проблем. А ти си близко. О, още 6. Обаче 5. Ги чувам, момчета. Аз ги чувам, но не ги виждам. И аз чувам нещо, се кричи, бе. Искате да чуваме слушалника за храната? Не, бац, там не ги допускайте. Там е много тежко. Айде, чакай, тръгай си. Отивам да направя аз между другото... Гащи? Да. На входа на къщата отляво от дясно момчета ще направя някакви градинки, ще залоя. Ще залоя. Слушай верно някакви. Слушай верно. Така че... Ники Белкара. Правильно. Добре бе, тук всички ден останаха съвсем малко ни трябва. Чакайте се. Цепа тук две дърва и сме готови.
Чуете, че съм се изморил като крал. Чакай, за какво го държа тоя фенер пуснено? Къде е другото тро? Бац, аз го правя. Какво казваш, Вокси? Правя второто дърво, бац. И аз го правя. Достатъчно дърво. Нека да има още. Не трябва. 4 дърво. Ние ги носим. О, те са готови. Аре, фани се за това, бе. Какво стана, бе, бац? Бац, фащал? Да, фанах се. А, момчета, някъде има заклещен някъде... Какво кажеш? Канибал. Що, какви чили? Под кулата, да, чувам го, не мога да го видя. Как под кулата? В пещерите, Нойзи бой. Добре, Вокси, ела тук, където съм, аз си ми кажи дали го чуваш, защото аз го чувам, пък той... Спови ли си ме? Не, нищо не чувам аз. Е, мък! Само аз го чувам. Вижте колко... Не, и аз го чувам. И аз го чувам. Всичко чувам аз. Имаме гласове в главата, бац. Леле, сега трябва да построим пейките тук и да... Бац, стълбите скандални ли се работят? Да, всичко работи. Адското е. Обаче и тия какви чат много. Аз не чувам нищо. При мен, аз не чувам нещо, нито виждам. Като крала. Не да ги носа тия дънили за тия пей. Но наистина някъде чакат от тук се чува по-силно. Да, като да, слезна да. Надолу се чува по-силно. Почвам да съдя момчета, така че. О, ето още квичене. А тук има някакъв гъщерини. Мале, мале. Чакай, чакай, печага. Мочета, при тебе ли си? Да, на хода на къщата. О, те са тук трима. И кидно. Аз направо не може да се взема. Аз сумирам. Съжалявам това, си видим то. Тръвзи. Фаре. Ей, как ми да. Чакайте, чакайте, чакайте. А, не до храната. Не, далеч там, бяга там. Излод! Чуля? Гледайте го. Как така? Трудно убихме тук. Чай да си хапна тук. Аз ги взема те да не е да ги принеса тази. Не знам какво стана. Не мога да го ударим, а сега ще се съборим това. Ела тук, бе. А, идеално. Куц, куц, куц. Къде имаш огъня тук? Пейките са готови момчета. О! Гущерини. Я сувам малко меса. Тук, че пак ще свърши. Ти бац тия парапетли или почва ли? Ако искаш бац се, почва ли? Слагахме, да не, слагахме. Тук как така съм го объркал с тия камера. Почвате с парапетите ли, момче? Обаче продължава да се квичи тук. Да, и аз го чувам. Супер странно е това. Много е дразнещо. Тук се едно са някъде вътре в това. Не мога да разбира какво става. Амико седма, ти не? Стиката пути, каква е схемата? Изстрелвам ли нещо, какво става? Я дай баци. Не знам как, как да го сложа камък, примерно. Взимаш камъка, баци, слагаш го долу с C. Аха, аха, аха. Чакай.
Аха-ха. Само, че тук съм се заклещил много. Тако е станало. Така. Слъхме камъка. О, са два камъка ли ще метам? Добре, и после как го изстрелвам? С мишката, лявото копче, мисля, че. Изстреляхме ли? Аз го чух, че се ударя някъде. Да, да, отгоре, удря се отгоре, бац. Ама нищо е, бе, тъй, че си направихме кеф. Тук има някакъв дънер. Взем го. То трябва още... О! Ела тук, бе. Така. Трябва ми още... Къде са... А, ето е шейната. Къде отивам нагоре. Аз тук ще моля да мина изобщо с тия дени. Само да не падна. Леко ми прец. Ма нямаме май никакви проблеми с тоа. А ти Вок си ги построил това ли бе, пекет? Аз... Как да не бъдам си? Пада тогава да не бъдам си. А, как падат някои дънери? Добре ли на пейките, баци? Баци, добре. Ма трябва да помислиме тук за някакъв телевизор да се слагам. Направо рибата, извън нощта. Ники, ти светиш на пробва. Дайте да спим, момчета, дайте да ни... Да, верно, айде да си лягам. Идвам да си лягам. Че скандал с тия канибали. Аз ти с този бац съм ги направил до 200 метра. Супер яко ми е бац, много яко стана. Като слизнеш. Някакво ма си оглеждаш. Това нова. А гледам, тук Ники е засадил. За другото момчета, сега ще ви раздам. Аз ще поправя малко. И аз засадих нещо. Добре, аз отивам да спя, момчета. Идвам. Елате тук да спиме всички заедно. Аз да сейфам първо обаче. Сейфай, аз ще и сейфам. Съм сейфал от един час, бац. Сейфай, сейфай. Сейфай, че е страшно. Не спре тока. Момчета, всички в едно ли боли, лягаме. Да. Бац. О, чувате ли? Две от три, някой още трябва. Давай. Ора, защото ни разбиват, какво става? Давай, баци. Не мога, баци. Не мога, защото има канебали. Няма как да става. Не, баци, може ни... Би трябвало да може, бе, баци. Защо не става? Чакай да ти да го направя това, защото... Къде са, къде са? А! Какво прави това тук, бе? Какво правиш това тук, бе? Наред ли? Че сега, че не мога да се качим от така. Голямото заклещане. Сега ще ви раздам лекарства между другото, да имате. Добре, супер яко. Аз тук да стана някакво... Ай, хваме да спиме по най-бързия начин. Едно от три. Добре, бе, две от три. О, пак ни нападат. Не мога, момчета. Проблема с мен. Мале, навънка е скандал, момче. Какво става, бе? Не така, момче, не. Аз умрях. И аз умрях. Кой ще да раздава билки? И къщата умря. Аз обаче е скандал. Бе, че цейфат момчета. Момчета замерят ме с някакви горещи гащи. Ники, ти жив ли си? Може. Да, жив съм, бац. Е, хвърлят някакви... Да, бе, запалват гащи, бе. Вок се дигам така, тук е някакви при тебе. Не. Убивам го това. Давай, давай, резко.
Това е чао. Следващия, къде си? Кой мята, бе? Къде мяташ, бе, брат? Майко си, като тук цяла галерия от емотикони. Що тичиш, бе? Ала тук да се биеме като жаби, бе. Не виждам нищо, брат си. Не знам къде се дава изобщо. Той бъва някакъв огън, аз умирам, момчета. Аз умрях от огън. Не, не, че. На едно кръв съм, не знам къде отивам. Отивам към трупа на Ники обаче. Защото не го виждам. Къде са манчите, момчета? Те не са готови манчите. Ооо, край. Умрях. Мале, какви са тия нападения през нощта? Край. Ооо, аз умрях. Умрях. Не, момчета, само няма да умира. Тук има някаква батка, аз съм. По най-бързия начин трябва. Трябва да спиме, момчета, обаче. Нещо на Ники не му даваше да спие. Ще ми да го минем много изи. А който с тебе те пусна самолет и така? Да. Аз съм жив още, баци. Аз съм жив още, ама съм мъп. Баци не мога, трима са. Няма съм да стане. Ами имаш време, баци. Но се уморихме нещо. Скандал е пълен. Аз не знам до колко време ще дойде. Не, не става. Пикселей така ли иначе идват много. И аз умрях. Даже направо си умрях. Тим съм лето. Мале, аз виждам как някой свети там, бе, момчета. Много... Те ни разсипват къщата. Аз не искам да виждам последиците му, защото ще му стане лошо и се тръгва. Момчета, аз съм... Ники имаш още 10 yeah. секунди, баци. Баци, аз умрях, аз съм в самолета вече. Ей, иначе... Чакайте. Той е по-вероятно, който да те съживи. Тук съм, баци. Тук съм. Чакайте. Баци някакви 5 секунди мали, на ръба. Спокойно съм. Само искам тук гущерите да се изидат една. Палят на кумия ли стана, баци вече? Не, само няма да скачат. Много тежко. Край, умирам. Край, умрях. Не си, баци. О, не съм умрял, баци. Гошката, БГ... Давай от ти. Умирам. Благодаря ти много за почерпката, баце. Край. Весели празниците желая. Благодарности, но... Тук аз не мога да влезна от тия, бе. Ко умря на вратата? Самолет. Маля момчета. Как? Има ли нещо за ядене тук вътре? Не. Има един гущер, баце, от приюдея. Зама съм на едно кръв. И те само разбиват и аз поправям. Ма те са супер много, момчета. Момчета, май грешката ни беше, че ни построихме някакви стени. Стрели ли? Стени, баци, които аз да заобиколим целия. Баци, много ресурс ще да оптиви с... Край. Ми да, зва. Кой е край? Край. Та, Гошката, още веднъж благодаря, баци, весели празниците желая. Хоп. Къде отидоха? Имаш ли живот? Пикселей си ти. Какво? На много малко кръв съм. Чакай, сега ще дам. Дай ми, баци, нещо, молец. Ето. Какво го правя сега това? Това си го взимаш, какво ж... Идеално. Чакай бе, мацка. Къде е другия? Тука долу се затлещи, бат, справя. Те са двама тука, между другото. Така ли? Правиш ли? Да. Добре. Вокси, идваш ли? Идваш. Добре, само момчета, като събереме, дайте да лягаме да спиме, като ти убиваме.
То вече стана един бъц. Няма смисъл. Освен ако... Дали да не заредя сейфа, последния сейф бъц, където е душен автомобил. Защото така че... Аз тук ги направих на с дърмица. Ники, имаш още билки, бе? Дават си, имам. Давам ти. Не, тук стана много по-тишка. Къде си бац? Ето. Момент. Не си. Ооо. Аз много броня си слоих тук. Че е цяло да пием една вода. Не съм страшна батка. Горозон, мерси бац. Цък. Хапчетата са 4. Сега трябва да се съберем там при къщата, момчета, да си оправим. Искате ли да... А, то пък няма. Ще кажа да спим, но това няма смисъл. Още ли? Още ли го? Ето, видя ли какво стане ли? Аз не видях освен, че умря. Баци, бъгват се. Те не ми удрят, но играта ми очаква. Да, да, да. Ударили. И направо те се сипва. Удра. Една плесница е някаква супер тежка. Да, и съм на едно пак. Принципно, ако сложите не шипове шо? Пред чакай, спрените, първо трябва да се чупат тях и след това. Давай, да. Знам, знаем, бац. Вов си, ето бац. Не си бац. Ники ме дика ли? Тук само се раздвижих наляво надясно и трихи камък. О, пак някой пичи момчета. От първия път бях на... Как така? Чакай. Чакай, Ники, че това е скандал. Бях на пълен живота. Е, в гръб. Бокси има за тебе още един. Ники. О, уже съм бърз. Не, той не съм. Пак ли умря, Ники? Да. А що си прав? Да, не знам. Умря прав, баци. Какво стана? Взимам си лекарството и стрелва. Аре бе, дай тук още два камъка. Какво стана? А сега... А ти никак го завърши. Добре. Имам ли пръчки някакво? Не. Добре бе, май беше, не беше лоша идеята да спи, защото до това не е ден, ама нищо. Ами не знам, ако искам да пробвам пак, но ми не ми даваш. Саш, аз ще отида да пробвам, ако стане... Да, това да се събирам такова, адското. Къде са? Не. Едната ще има е тук. Готово, момчета. Кое е готово? Мога да спя. Така че ако решите... Той изграва слънцето, то се виждава. Обаче идва, идва изрод. Светещ. Ела бе. Факла. Друга път като кажете му, че сли си лягаме. Само че аз умирам от всичко. Не виждам откъде трябва да фанаш едната. Ай, сега видях. Ти имам да цепя мъжете. Една минута да се чухнем приятелски. Така ли става? О, верно е. Аре бе.